smeća kod noći, tezi dolgi noši, da bi nosim blagi vest, pogrudice snoši. Stani, stani, nine, nine, gospodine, zora ti dojdoha, gosti koledari, pragnali smeća kod noći, tezi dolgi noši, da bi nosim blagi vesti, Bogrodice snoši. Dobar ti večer, bačo le penčo, nisme ti došli, sve dobri gosti, nisme ti došli, sve dobri gosti, sve dobri gosti, se koledari, nište ti pejem, se dobri pesni, se dobri pesni, se koledarski, tište ti dali, snimam. Se dobra dara, se dobra dara, šipre, šipeški, Šipre, šipeški, vitre, vitkavaj, vitre, vitkavaj, i kotel svino. Sabrali smo se, podbrali smo se, sve odbor momci koledari, dolgi pътища преминали и гърсти гори пребродили, че сме стигнали до този дом на Вай Пенчо, ние го мислим сърдит хвърлит, пак той излезе весел да смян. Отворим ли чемшер порти? Поканили вътре в къщи. Ние му малко попяхме, той ни дари добра дара. Добра дара, вид превид кравай. Вид превид кравай, шит прешит пешкир. А в пешкира, златна пара. Амин, дружина! Амин! Колкото звезди на небето, толкова здраве в този дом. Колкото пясък морето, толкова жито хамарите. А кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде! Ай, ла сега добър пенчо, двама са не да снимам. А, ти чакай ми. Айде, още някакъв песен нямате ли? Само два ли? Ще има. Добре, е, тук много искам.